Магна Карта е документ, подписан преди около 800 години тук в Ранимит. Това е документ, който има гражданско и религиозно значение, както за Англия, така и за целия свят. Подписването на Магна Карта станало на фона на нарастващото напрежение между краля на Англия и папата, за това кой да има власт да назначава епископите на Лондон и Кентърбъри. По това време кралят на Англия, Джон, бил един от най-слабите крале, които имала Англия, а папа Инокентий III бил един от силните папи в историята на папството. И в крайна сметка в тази битка папата победил. Това се случило, защото кралят не могъл да разчита на бароните, защото имал конфликт с тях. Така че накрая капитулирал пред папския легат през 1213 година, като дори поставил короната си в краката му в знак на покорство. Той също така се съгласил да плаща 1000 марки на година. И ако някой от наследниците му прекъснел това споразумение, той щял да загуби своята царска власт. Англия била унижена. Бароните се впуснали в действие. Те никога нямало да бъдат роби на папата. Националният суверенитет и заплащането на пари за духовни благословения били онова, което най-много ги притеснявало. Страхували се също така с право, че това може да бъде една стъпка в поредицата от събития, които постепенно ще доведат папата да постави на английския трон, когото пожелая, и ще превиши властта си по националните въпроси. Това били причините да се подпише Магна Харта на 15 юни 1215 година. В първата клауза се казва: Църквата на Англия е свободна и запазва правата и свободите си. Този въпрос се повдигал през следващите 150 години. И дългът към Рим се плащал все по-рядко и много често дори отсъствал. Това била една от главните причини за ранните разногласия на Джон Уиклиф с църквата в Рим. Друг ключов аспект от Магна Харта станал основа на закон, който установил, че кралят и законотворците се подчиняват на същия закон, който сами са написали. Обвиняемите имали право на съд пред жюри от тяхното съсловие. Тези клаузи сред много други формират основата на закона и правосъдието, познати ни днес. Много от принципите на Магна Харта са в основата на Конституцията на САЩ и Декларацията за правата на човека. Всъщност монумента, който виждаме тук, е платен от Американската правна асоциация. Днес има останали 4 оригинални копия на Магна Харта. Едно в двореца Линкълн. Едно в катедралата Сейнт Мери в Солсбъри. И две в Британската библиотека. Принципите на Магна Харта, които съществуват и до днес, стоят пред нас като завет, който пази грижливо нашите права, чрез които можем да защитим нашите граждански свободи. И трябва да използваме времето, което имаме сега, за разпространяване на Евангелието, докато имаме възможност да го правим.